Сега се притесняваш вече. А? Тя се притеснява за други неща. Не, Както вече. Да, аз мисля, че така ще стане. Друг коментар. Трябваше и ризата да напръскаме. И но тази ръка, с която се държал при малко... Добре, значи... Ти си там, докато направиш съвсем повторение. Привикай го, говориме нещо. Как мога да му го Да ми помилвай го. Не е неговото стъкло, че му е широче. Добър ден, много ми е драго. Дале, ако се хвана някакво какво? Давай. Вече изпушил.